Здравейте отново. А, Днес ще бъде тежък ден за българската демокрация, както се казва, защото съм приготвила тези 3 котлеи за пресаждане и трябва да ви кажа, че от сега ми става зле. Първо да се оплача един момент. Изгорели, не стават за нищо. Този, като изключим, че отделно са по 15-16 лева всеки, този съм го ползвала сигурно 5 пъти. Това ми е най-скъпото пробиване на странични дупки на ето така, на саксии, което някога ми се е случвало. Просто вече ми омръзна. Ако се разтърся, сигурно мога още 2-3 да ви намеря появник. Та съм доста ядосана в момента. И ще трябва да изляза да си купя поредния поялник, защото просто при мен специално, при моите условия и субстратите, които ползвам, просто много по-добре ми се развиват растенията, когато имат вентилация от страни на саксиите, в смисъл има дупки на саксиите, така че ще се наложи да се бръкна още едни 15-16 лева за нещо, което ще изгори веднага. Както и да е, да продължаваме. Не знам. Тук смятам, че е напълно ясно. Така, ето. И те са пълни с вода в момента, за да омекват. Както виждате, това е кашпа и извън кашпата всичко е в корени. Абсолютно всичко. Просто не знам какво ще правя с това растение. Не знам дали изобщо ще успея да го извадя. Но проблема при него по-специално, аз съм го оставила така си расте отвънка, нали, очевидно. Но проблема тук, който имам, е, че имам нов растеж, който е абсолютно тотално смачкан. И той няма да може да се развие. Ето тук. Затова просто съм принудена да извадя и да пресаждам. Иначе се бавех, колкото е възможно повече. И сега проблема ми с тази орхидейка е първо, че ще цъфти, да не прецакам цъфтежа, не знам доколко се вижда, но от друга страна пък няма да цъфти като хората или въобще няма да цъфти, ако не я пресъдя скоро и не я преместя. Специално тук смятам да не чувъркам. Просто смятам по някакъв начин да я отлепя от кашпата и да я плесна в по-голяма саксия, защото това нещо не ми се разплита. Това нещо тръгнали да го разплитам, със сигурност след това всички корени ще умрат. Така че просто на английски, както казват, няма да е repotting, а ще е uppotting, т.е. надграждане в по-голям размер саксия. Няма начин това нещо да го разплитам. Това е едната. Другата... Другата, един път е пресаждана вече. Това е така любимата ми Ояне Лепард Попал де Азукар. Една от най-красивите ми орхидеи, внос от Бразилия, от Флоралия, която всъщност вече е пресаждана един път. Ето и тя плува във вода. И се разви много добре, бройки, че са 13 булби. За съжаление не цъфти от всяка, обикновено цъфти през булба. Но какво да се направи, може би просто българските условия са такива, че са оптимални веднъж на 2 години, не знам. Така или иначе, причината да се местим с тази е ето това тук. Както виждате, не е много добре положението. Трябва да я изместя сега, защото след това вече корените ще станат много твърди. Това е двулистна котлея. Те са изключително капризни по отношение на пресаждане. Така че не е желателно да се бавя. Всеки момент ще ги изтърва, както се казва. Не мога да чакам следващ растеж, иначе чакайте да ви покажа. Ето това е в момента напълно мокро, както и да е. Така че тук ще трябва да се пресадим. Но в този случай най-вероятно ще я срежа. Само да не падне другата. Най-вероятно ще я срежа, защото тук просто тези толкова много булби няма смисъл да стоят. Тези задните просто са прекалено вече
евентуално мога да ги оставя, но може би просто ще ги изхвърля. Няма смисъл това да стои. Абсолютно само нямам къде да намеря по-голяма саксия, така че просто ще се опитам да я събера отново в същата саксия, пак с минимално чувъркане на корените и просто ще махна ето тази част, да речем колко 3, 4, 5 булби, просто ще ги отрежа и ще се опитам да изместя цялото растение малко по-навътре. Ето виждате корените вече тук. Този е пораснал много. Извинявам се, че няма фокус, няма активни връхчета, така че определено трябва да побързам. И третата саксия, която също смятам, че вече е време и нещата са доста така критични. По същия начин ще махна задни булби. Виждате, няма смисъл това нещо да седи. Под него абсолютно всичко е мъртво. Новите живите корени са отпред. Очевидно тук нещо не е много добре положението. Имам два водещи стръка, два разклонения, като всъщност на едното причината, освен че са отвън, нали, очевидно време е да пресадим, имам тук ново коренче активно. В момента излиза на този растеж, което ме кара да си мисля, че на този растеж тук също скоро ще избият нови корени и пресаждайки я сега или след някоя друга седмица, евентуално ако и в дясно избият, ще мога да позволя на растението да се аклиматизира към новата среда много по-лесно. Тази също е двулистна. Така че горе-долу сега е момента, като има малко време да се изчака. Това е Galaxy Bell Poluctum, разкошно растение. Много си го обичам как цъфти. Тази цъфти ярко-оранжево. Много, много ярко-оранжево. Да видим какво ще се случи. И така започвам с първата, която ви показах, която смятам само да засадя в по-голям съд, без да разбутвам корените, което евентуално смятам да направя като с помощта на тази ножичка, която е стерилизирана с спирт и с огън, отрежа възможно най-голяма част от саксийката. Просто ще махна саксийката, без да пипам корените, доколкото мога. И така, заемам се. Ето това се получи горе-долу. Тук там където съм видяла мъртво коренче, съм го махнала, но без да ровя прекалено много, защото не искам да нараня много останалите корени. Има голяма вероятност на ранените да умрат и саксията ми тогава ще се напълни с мъртви корени и пресаждането става леко безсмислено. Реално съм махнала тази част цялата на саксийката, а съм оставила дъното, защото не мога да извадя от него. Не мога да го извадя от корените. Момент, ето. Ето това се получи. Махнах и един растеж, който беше изгорял от слънцето в основата си и беше съвсем изсъхнал. И сега трябва да намеря в какво да го засъдя това нещо. Това намерих като налично, няма много избор, така че тук ще я сложа, ще пробия дупчици отстрани и смятам да добавя само кори и малко пемза, нищо друго. Като дори може би ще го оставя малко орехавко, за да може да си растат по-спокойно корените. Саксийката ни е готова. Субстрата, който ще използвам, ще бъде кори. Това мисля, че е 12-18 мм на безгро, новозеландски. Като ще слагам по мъничко, съвсем мъничко пемза, докато съдя. И така, готово е. На втори прочит това определено не са 12-18 мм кори, а са 9-12 и обикновено в тях съда фаленопсиси, но в момента просто нямам никакви други.
Иначе, когато имам купени различни размери, за катлеи обикновено ползвам 12-18. Вижда се, ризомата стои отгоре. Ето ги новите растежи, които да могат при пускане на нови коренчета да си се вкопаят сами. Пемзата тук таме се вижда това бялото. И поставих я в кашпа и е готова да се върне на перваза. Кашпата е квадратна, позволява по-добро движение на въздуха и също така е единствената, в която мога да събера тази саксия. Така, нека да видим какво се случва с тази катлея. Дали ще успея да я извадя, за да мога да я пресъдя. Между другото, тази пък е засадена в едри кори и сфагнум. Аз явно нямам много установен метод на съдене и субстрат. Така, значи сега тук обаче мисля, че ще жертвам тези корени, които се подават, защото те не са толкова много. И ще се опитам да спася саксията. Ето реално само един излиза с разклонения и ето този мъничкия, който този ще се опитам да го спася малкия с активното връхче, а големия с разклоненията най-вероятно ще изрежа. Капе, защото сега беше във вода, се киснеше. И отдолу има още един пораснал, но той не е активен в момента, така че може би и него ще пожертвам. И нека да се опитам да я извадя, да видим какво ще стане тук. Така, сега, честно казано, не знам как да постъпя. Между другото, вижда се, че предния път, когато съм я пресаждала, всъщност само съм добавила отстрани. Ето това е формата, в която е било растението в предната саксия. Се вижда и се вижда тук слоят отгоре, само който съм била сложила. Но тези корени така най-вероятно вече са мъртви, съдейки от цвета им. Наистина не съм сигурна как да постъпя, дали да го чувъркам, защото никак няма да му хареса да го чувъркам. Ще видя. Ще го огледам и ще реша как да постъпя. Доколко ще си личи, но ето изчувърках част от субстрата, който е при задните булби. И всъщност това, което трябва да видите е, че няма нито един жив корен. Задните булби, абсолютно всички са без никакви живи корени и това е нормално. Това се случва, корените на катлеите отмират за различен период от време, но в смисъл някои издържат повече, други издържат по-малко, но като цяло, поне според мен, корените на катлеите живеят по-кратко от тези на фаленопсисите и когато има отмиране назад на корени, това не е нещо, което трябва да ви шашка. Важно е отпред, където са новите растежи, новите булби, да има хубави живи корени, защото те са ви водещите. Катлеите правят много обилна коренова система, корените им могат да растат много бързо, много хубаво, но това се съответно пък предполага и че назад отмират по-бързо. Така че когато имате растение, катлея, когато ви дойде и назад няма корени, не се шашкайте, това е нормално. Оставих 6 булби, които ще се опитам да върна в същата саксия. Тук стоят тъмни корените, но са твърди, така че те ще останат и да се надяваме, че няма да ми поднесе някоя неприятна изненада това растение, защото двулистните винаги могат да ти изненадат неприятно, когато им разбуташ корените. И така, готови сме. Ето, както се вижда, ако успее да се види, ризомата е положена отгоре. Ето я ризомата положена отгоре. Доколкото можах, поприбрах корените. Този просто ще се счупи, ако се опитам да го пребера. Надявам се в даден момент сам да реши да се прибере. Ето, кори и тук там е пемза. Няма сфагнум този път, въпреки че предния път е имало, но за сметка на това пък корите са по-дребни, така че се надявам едното да компенсира за другото. Това е третата, която пресаждам днес, като съм си минала с спирт
мушамата. След това съм сложила нови вестници и този път сложих и ръкавици. Добре беше и за предните да сложа. Но тук ще има много чувъркане, затова определено ще сложа ръкавици. И така, вадя я и ще ви покажа след това какво е положението. Това растение не е пресаждано, откакто е купено преди няколко години от оранжерия Карги. Затова е в прозрачната си, в непрозрачна саксия, както ги продават, и очаквам и да има доста гнили корени. Да видим какво ще е положението, но дано да го понесе добре. Я тук дали имам подотинка за нов растеж? Не знам, по-скоро не. Дано да го понесе добре. Както казах, това е двулистна котлея. Те много не обичат да бъдат разбутвани, но от друга страна имам тръгнало ново коренче ето тук, така че се надявам да изкара още този растеж. Отделно се надявам и тук да тръгнат. Защото, както виждате, това са корените от предните растежи. Те не получават адекватно вода и влага и затова и растението, ако не го пресъдя напред, тук няма да бъде пълноценно храненето на тези булби, затова предпочитам да пресъдя сега. Както предполагах, положението с корените не е много добро. Има много зарязане, така че се захващам. Така, готови сме с почистването и оказа се, че имам два водача, не за друго, а защото растенията са две. Махнала съм старите булби, изгнилите корени и стискам палци нещата да не станат зле, защото тук това коренче, на което толкова се надявах, съм успяла да му съсипя връхчето и то най-вероятно ще спре да се развива. Така че се надяваме, че няма да плача след това. Да се окаже, че растението не желая да си пусне нови корени, защото се случва. И така, сега ще видя как ще ги съдя, заедно ли, по-отделно ли. Голям проблем ми се създаде от гледна точка на място, защото и без това нямам къде да ги слагам. Ето е готова и тази. Надписана, стабилизирана и сега само стискаме палци всичко да бъде наред. Това са 4-те вече, преди това 3 котлеи, пресъдени. Надявам се, че видеото ви беше полезно. Това беше всичко от мен. Аз бях Галя.